да пратят на Да България, на ДБ, на всички, които се правят центро-десницки партии в България. Толкова добре, ма той затова е владика. Формулиран. Въпросът с Украина, аз не съм чувал. Да го поканат владиката от парламента и да върнат да прегласуват каквото искат. Не знам дали ще го повтори заради вас. Да опитаме. Когато злото се преумножи в света, се преумножават бедствията. Това е закономерност. Бедствия в душите, в семействата, в градове, села, катаклизми, природни стихии, болести, пандемии, страх, смърт, а сега и война. Още по-страшно. Война между братя. Още по-страшно. Русия нападна Украина. Това е грях. Православни християни срещу православни християни. Това е богопротивен грях. Тая война се води върху нашите души. Душите на всички православни християни по света. Казано е в Библията, не убивай. Божия заповед. Никой няма право да промени тая заповед. Ако някой се колебае на чия страна да застане, да попита в съвестта си Исус Христос, на чия страна би застанал? На страната на нападателя или на нападнатия? Уверявам ви, Христос би защитил нападнатия. Да молим Бог да умири размирните, защото сме християни и служим на княза на мира Исус Христос. И нашето призвание е да бъдем миротворци. Знаем неговите думи, блажени миротворците, те ще се нарекат синове Божи. Нали затова слезе Исус Христос на земята да примири човека с Бога? Господин Борисов, наживо сме по БТВ. Как ще коментирате гласуваното решение за военна помощ за Украина? Съжалявам, че владиката не беше в парламента, за да гледа този срам. И да им поговори малко е така и да разбере кой е нападнат я, на кой трябва да помогнем. Нищо. Абсолютно нищо. Парламент, свързан само с постове, пари и власт. Всичко, което ние правиме в момента, виждате тази църква, тези архангели, които ще пазят Пловдив. Защото и тук имало църква и се разрушили. Срам. Срам до там Христо Иванов вчера да каже, че те имали само порция дропчета. Не ми се говори на Гергьовен кулинарно отношение, но другите изяли тлъстото, пепетата да се уяли. За него останали дропчета с нас, която нас. Вчера го каза при Цветан Каризов. Срам. Срам. Не, бъде и президента Радев. Срам за този парламент. 6 часа във война, в криза. Хората нямат нафта, нямат ток, нямат газ. Нищо нямат. 30 лева агнешкото гони. Те 6 часа вчера как да ви вземат на данкоплатците повече пари, като разширят още по 20-30 души комисии. Срам. Срамота. Очаквате ли да има предсрочни избори, господин Борисов? Те трябва да стоят, докато заравнат всичко и всяка мисъл, че те са нещо били или може ли да бъдат добро за България, да си заминат като антихристите. Не е ли рискован сценарий? Глупости! Без Киро и без Асен не може тази България 1300 години. Ако народа иска да ги заравнява, да ги дърпи. Ние няма, нито ни интересува властта, нито ни интересува управлението. И всяко коментирате изказването на президента, че всяко... Ми не го гледам, аз коментирам изказването на... Било срам за тук в България да и се че разбира. И че решението на парламента е опасна стъпка към въвличане на България. Аз не го гледам, Радев, слушам владиците. Това значи ли, че вече сте съгласен с това, което той говори? С кое да съм говорен, като не съм го слушал? Какво да му слушам на Радев? Той доведе и инсталира тези... Той излизаше и викаше, ако има като Киро и Асен повече, България ще е на луната. Той ги доведе, той ги инсталира и сега всячески вече се пази от Стефан Янов и от другите, защото вече хората го сочат само него с пръст.
за колебливите му позиции, за че няма позиция. Какво да го коментирам? Как си обяснявате сблъсъците на хората на улицата? Радев си умрука, аз преди една година ви казах, който сее ветровете, жени, бурите. Народа се мрази. Той направи да се мразат хората. А владиката казва, миротвореца е важния. Хайде да слушаме. Това е хилядолетна религия. Тя е оцеляла, защото е проповядвала правилните неща на хората. Да слушаме какво ни говори той. Какво ни говори църквата. Те това се го казали, миротворците. Аз за това ходих да слушам днес. Само може да научите. Доволен ли сте от решението на парламента? Гласуваното решение? Извинявайте, то няма решение. То и Христо Иванов каза вчера при вас, че няма решение. То няма решение. Те само консумират парите на данъкоплатците в парламента. И си разпределят постове. Карат се за двама души в комисия. Вие знаете ли изобщо тези комисии какви са? Дали заседават и кога заседават? Те по 10 дена са ваканция всеки месец. Само харчат. И нищо. Възможно ли е да ремонтираме украинска техника в нашите два завода? При положение, че няма части, няма и работна ръка. Отдавна хората ги няма. Знаете, мога ви изнеса лекция за военните заводи. За разлика от другите, аз съм ги посещавал, възстановявал. Бяха продадени, одържавявал, за да могат да вършат тези работа. Имаме ли възможност да ремонтираме или не? Ма ние сме... Това е все едно, питате в един сервис, моли да ремонтират коли. Могат. Няма всякът хора, няма техника. Моля? Не останаха хора, няма и техника. Откъде ще вземете? Ма мене ли ме питате? Или Корнелия Нинова питате? Тази помощ, която... Ма няма такава помощ. Има пиар кризисен на Кирил Петков. За съжаление и украинския посланик повече няма да дойде при мен. Щом вкараха и украинския посланик и украинците в тази война, в техния пиар да им спасява коалицията, този посланик в централата на ГЕРБ, пред много хора, включително и президента Порошенко, и всички, които говорихме, настояваха за военна помощ. Каквато и да е. Ракети, самолети, танкове, какво ти имаме? И ми праща писмо сега, за да спаси Киро Петков. До толкова с подкрепата на посланника. Срамота за него. Но аз съм информирал нашите украински приятели. Кой взима решението в коалицията според вас? То няма коалиция. То няма коалиция, няма решение. Само се разпределя. От пътищата ще взима тоя, от военните доставки тоя, от както Христо Иванов вчера прекрасно го каза при Цветанка Ризо. За нас дадоха само постни дропчета. Ето тук, ако слезете в ресторанта в Пълдин и си поръчате менюто, и ще видите, има вратна паржола, телешко филе, вретено и какво не е. Карате ме да ги иронизирам. А за дебетата останали постните дропчета. Това се води карантия, бе, Христо. Прогнозирате ли разпад на коалицията? Ма тя се е разпаднала. Единствената свързваща брънка се казва корупция и пари. Докът не откраднат соларните паркове да си разпределят, докът не вземат всички комисионни от уражените фирми, от всичко останало, ще се крепат заедно. И после, като вземат парите, ще дойдете и ще кажете, ще достроите ли тази църква, защото половин милион дадохте. Жоро Гергов, знам, че и той е дал. Ама ще трябва още, нали, предполагам. Да, видим. Какво пожелавате на българите за Гергьовден? Да са храбри. Да са храбри, живи и здрави и да слушат какво им говорят владиците и свещениците в църкви. Те винаги дават правилните съвети. Да не ни слушат нас други. Добре. Аз тук не съм шеф. Това. Някога е съборено, да намерение да се строи здрав. И се явяват след собствеността на господин Герби. Много се радвам я да те видя.
Тук като удари камбаната, а? Няма проблем, няма. Да, добре се пребих. Аз наравни сте уби. Не дават. Дял Николай не дава. Като излезнем, защото ще се пребият. Ето. Не бе, един по един, само добре. С камерите. Организирай си го. Ти си го гледал. Ходи, организирай това, което ти казвам. Журналистите, да. Не знам, казаха преди това, че не дават. Ето това трябва да се срамуваме, че правиме църкви и че вместо ресторант владиката ще направи църква да се молят хората. Ето това трябва да се срамуваме. И на това място е символ. Крепост на вярата. Добре. Аз откровенно ти казвам. Снимайте да видите каква църква хубаво става. Чакайте само за момент да ви снимаме на фона. Да, може ли малко? Благодарим ви. И ние благодарим. Само внимавайте да не падна някой на зона. Аз слушайте позиция, аз за това слушах и просто ми е стръпна косата. Единствено, да държава света. Ето гава, владика да знам, не дай, пред Симона, се отнаги мрега, ели гава само Господ да ме спаси, моля ви се. Друго маса, че сме. И единствено.
Аз вече отслабнах, трябва по-такава нова да те виждате. Вече си на приютката ме разтоваха и дойдоха на полицията нагоре на така сладал. Обаче, дедо владика, слушахте ли за мъчението на... За мъчението беше. Абе, тея са били опасни хора. Не викам, откъде са тея се научили? Служили му горещи червени обувки с пирон. После го въртели на колело. После го карали да тича и го турили у върницата. Кой се сети да ги направи всички до тея? Дявола им подсказва. Но духовните мъчения не са по-малко гадни. Да, ама виж, за всеки такъв тип мъчения измисли. А не само един арес и... Това да ги печка по живота. Да, младите да ти е хубав празника. Още нещо. Да сме благословията на народа, да сме храбри и България да ще ви пребъде. Първо ние в наша пара, първо арестантите почваме, после депутатите. Ставахме за смеха, но какво да правим? Унижение, както ви казвам. Понесехме си унижение. Търпение, насмирени, Бог дава благодаря. Неподеливите се гледи, господин. Христос воскресе! Воистина воскресе! Господин Борисов, може една снимка? Дай го това да те. Аз съм. Доктор, прочети второ,